Едно от най-тежките предизвикателства за хората, които страдат от тревожност, е пропадането на дъното на безизходицата. Тогава, когато вътре в вътрешния свят на човека става мрачно, тъмно, студено и сякаш няма изход. Както бях казала в едно стихотворение, студено и тъмно е на дъното. Неведнъж съм изпадала в подобни предизвикателства, неведнъж съм пропадала на дъното. От дъното не се излиза лесно. И при едно такова пропадане, вече толкова много ми беше омръзнало от употребата на най-различни медикаменти, антидепресанти, релаксанти. Вече няколко пъти бях направила така доста сериозна реакция към някои медикаменти. Спомням си, имах един момент, в който 2 дни аз не станах от дивана, защото направих много силна реакция към един медикамент. Аз не можех да стоя права. И си казах, няма начин да няма начин. Няма начин аз да не мога да се справя. Трябва да има такъв начин. Разбира се, това беше едно такова мисловно изказване в отчаянието. Но тогава ми хрумна, че в мен има сила. Че аз имам силата да се справя. И заживях с това хрумване, с тази идея. Аз си повтарях, аз имам силата да се справя. Имам силата, повтарях се като мантра. Повтарях се по много пъти на ден, повтарях се дълго време и някак си успях да внуша на своето подсъзнание, че аз имам силата. И в един момент, някак интуитивно, до мен започнаха да достигат най-различни практики, действия. Така с времето се подбирах и горе-долу в същия този момент се роди едно прекрасно мое стихотворение, което някой ден ще ви прочета. И в него имаше една такава фразичка. Приятелю, знай, че спасение има за разтързаната ти душа. И към днешна дата осъзнавам, че това послание всъщност е било моето интуитивно послание към самата мен. Ако щете, посланието на моята душа към самата мен, че спасение има. И така с времето така се случи, че се усили моята интуиция. Просто толкова силно повярвах в тази сила и в един момент започнах да се свързвам с нея. Но разбирате ли, в началото всичко беше на принципа проба-грешка. Чувам нещо, пробвам го, чета нещо, пробвам го. Но аз в момента, в който постигнах вярата, че имам силата, наистина истински прекърнах тази идея и повярвах в нея. И неусетно и за мен самата аз съм започнала да се свържам с нея. Разбира се, сега имам възможността за една такава по-мащабна гледна точка. Гледна точка от позицията на опита, от позицията, ако щете, на моята експертност, от позицията на човека, който активно практикува присъствието и сега. И всъщност си давам сметка сега, че това, което ме е свързало с моята сила, са действията. Но истината е, че когато човек страда от тревожност, една от най-трудните неща е да се накара да действа. Но тук не мога да ви дам рецепта, наистина. Мога да ви дам много практики. Аз разполагам с богат арсенал от практики. Но истината е, че просто трябва да се накарате да действате. Поне при мен беше така. Да, понякога беше трудно, понякога имаше много така дълги отлагания, но истината е, че действието беше моят спасител. И всъщност тези действия, ежедневни действия, дори действията на принципа проба-грешка, ми помогнаха да направя преход от позицията тревожността се случва на мен, т.е. аз съм жертва на тревожността и много често аз казвах на моите близки, тъй като се чувствах виновна заради това, че аз нарушавам тяхното спокойствие с тези мои предизвикателства, защото аз наистина преживявах много тежки емоционални кризи. И много често аз им казвах, ама нали знаете, че аз не го искам това. Тоест аз бях в позицията на жертвата, сякаш тревожността идва някъде отвън и решава и ме връхлита. И чрез осъзнаването на моята вътрешна сила и чрез предприемането на действия, пак казвам, въпреки че това в началото бяха едни хаотични действия, и след това вече като в живота ми
Открих озаряващата светлина на присъствието тук и сега. Тогава действията станаха наистина систематични и целенасочени. Чрез всичко това аз направих прехода от позицията тревожността се случва на мен, т.е. аз съм жертва на тревожността, към тревожността се случва в мен. Т.е. това е нещо, което съществува в мен и аз имам силата да го управлявам. Това не означава, че аз трябва да се чувствам виновна заради това, че преживявам тревожност. Не, защото това е нещо, което е обусловено както от минали преживявания. Аз в миналото си имам едно много тежко травматично преживяване. То всъщност не е едно, но едно от всички тези преживявания наистина много тежко. То е обусловено от родителите ни, обусловено от рода ни. Тоест, ние наистина не сме виновни и никой не е виновен. Но когато направим този преход от позицията тревожността се случва на мен, към тревожността се случва в мен, ние вече можем да вземем управлението на тревожността в свои ръце. И тъй като в никакъв случай не бих искала да бъда голословна в това си видео, искам да ви препоръчам две неща, които да направите, с които, разбира се, ако се припознавате, за да започнете този преход. Първо, започнете да се повтаряте. Аз имам силата да се справя. Може да се представите като някаква светлина. Може да се представите как вдишвате и издишвайки се свързвате с тази сила. Аз много се служа с подобни медитативно-дихателни практики. Второто нещо. Започнете да действате. И тук като едно първо действие бих искала да ви препоръчам редовно да излезете от вкъщи и да контактувате с природата. Дори да не сте от този тип хора, които да обичате да се свързвате с природата, това природата има силата да ни успокоява, да ни вдъхновява. Но самия акт на излизане от дома, от зоната на комфорт, е едно действие, което наистина влачи, макар и една малка промяна след себе си. И другото, което препоръчвам ви да започнете да вкусвате от благата на присъствието тук и сега. Какво можете да направите? Например, излезайки от вкъщи, да си правите едни такива разходки, осъзнавайки всяка една крачка. Това е много благотворна практика, защото когато се фокусираме върху някакъв външен обект или върху тялото си, всъщност това е извора на покоя. И още нещо важно искам да отбележа, че силата е в постоянството. И тук ще си послужа с една такава сентенция, дори клише, че капката пробива камъка не с сила, с постоянство. Постоянството е силата.